проверим пачи яйца на 10 дена. Заплодено. Това е празно. От кафява няма. Това яйце също е празно. Това е от сини няма. Пълно е. Това е оплодено. Това е на 12 ден вече. Това също е 12 оплодено. Това също е 12 оплодено. Оплодено. Това е 10-ти ден. Оплодено. Празно яйце. Няма вътре зародиш. Това яйце е под съмнение. Ще го оставим още 3-4 дена и ако няма никакво развитие пак така, ще го махнем. Това също. Това е празно яйце. Това е оплодено яйце. Това е кафяво, за съжаление, празно яйце. Кафяво, празно яйце. Синьо, оплодено яйце. Оплодено яйце. Оплодено яйце. Кафяво, оплодено яйце. Кафяво, оплодено яйце. Кафяво, празно яйце. Сега тук са руански всичките. Това яйце прилича на празно. Ще го оставя за всеки случай, защото имат малко по-бавно развитие. Това със сигурност е оплодено. Това има вид на оплодено, но като че ли не е много сигурно. Това със сигурност руанско е оплодено. Това е оплодено руанско. Ето го зародиша, се вижда тук много ясно. Яйцето е от 3-4. Това е най-вероятно е празно, но всеки случай ще го оставя още 3-4 дена. Това е оплодено руанско. Това е оплодено руанско. Това е оплодено руанско. Това прилича на празно руанско. За всеки случай ще го оставя още няколко дена. Това прилича на празно руанско. Това е заплодено руанско. При тежките породи патици обикновено е 50 на 50. Това прилича на празно или на прекратило развитието си. За всеки случай ще го оставя още няколко дена. Това е със сигурност празно яйце, махаме го руанско. Това е оплодено яйце, кафяво. Ами, както казах, при тежките породи е съвсем нормално 50% и при по-чистите също да има неоплодени.